Здравейте ни всички! В този клип ще подобрим живота на моята котка. Ще ходим до нечовешкия магазин в град Велико Търново и ще купим артикули, които да му подобрят живота. Нека да вървим! Пристигнахме в нечовешкия магазин. Нека да влизаме вътре. За да ни остане котето гладно, взимаме едно гурмето. За да изглежда хубаво, взимаме една четка. Чакай как да изтъпам. За да стане по-пухкаво, взимаме това, за да лакомства, които ще му направят козината по-пухкава и по-дълга. Взимаме и още един наград. След като напазарувахме в магазина, се прибираме дома и да видим реакцията на нашия пухкав приятел. След като се прибрах при нашия хубав пухкав приятел, който в момента си поспинква, след малко, като се събуди, ще тестваме продуктите, които купихме днес, дали ще му харесат. След като нашия пухкав приятел се събуди, отворихме и четката и ще го режем. Харесва ли тебе? Ох, майко! Харесва му! Искаш лакомства? Добре, приемам го за да, но още малко ще го порежа. Бре, котко, стига толкова средства, не яди лакомство да ти давам. Да хапваш. Пс. Искаш ли? Бре, ще дам. Ти винаги си гладен, зато и ще дам. Бре, първото нещо, което ще му дам е ето това. Ето това. Добре. Сега той е на малки купченца. И сега ще му дам. Не искаш ли? Чакай ти да ги отворя. Айде. Хапна. Хапна си го, добре? Харесва ли ти, котко? Да, харесва ти. Добре. Добре, сега преминаваме към следващото лакомство. Его хора, второто лакомство. Някакво кафяво парченце. Айде. Яж, бе. Вкусно ли? Добре, вкусно е. Добре. Котката одобри лакомствата. И четката също. Консервите сега няма да му ги давам, защото да има. Добре. Както знаете, гласовете бяха по-голямата част за нашия пухкав приятел. 70 на 30 за котката. Но и папагала е заслушал много неща, затова му купих едни семки с плодове вътре, минерален камък, каквото и да означава това, не знам, и една пръчка, близалка от калци, на която може да си точи ногтите, човката да гризе и да си набавя витамини, най-вече калци. И това беше. После ще видим и реакцията на папагала. Ето ги нещата за папагала. Ето го и него. Сега първо ще отворя този минерален камък. И ето го минералния камък под формата на сърце. Не знам защо и нека сега да го закачим. Ще му го закача и тук, горе на клетката. Ще го закача и ще ви покажа.
Закачих го малко по-долу на клетката, защото не можах там горе. Отвътре на клетката го закачих, беше малко сложно, но ето успях. Надявам се сега да гризе. Мисля, добре, сега ще отворим пръчката, която е от калци. Нека да я видим. Ето я вече е отворена пръчката от калци и сега ще я закача, но първо ще я закача и тогава ще ви я покажа, защото е сложно. Отворих храната и както виждате е доста цветно. Това са плодчета. Сега ще отворя храната и ще му я сипя. Само и сега ще ви покажа как я сипвам, за да мога по-лесно да я отворя. Отворих пакета и почвам да я сипвам. Малко съм това, но нищо. Добре, толкова мисля, че е достатъчно. Доволен ли си? Приемам го за да. Добре, хора, последвайте ме и харесайте този клип за още такива клипове. Чао!